Хора, най-накрая телефонът е в ръцете ми. И сега ще му направим ревел. Не започваме. Така, хора. Чакайте, че не мога да го отворя. Добре. Така. Чакайте сега. Вау! Опа! Това е прекрасно много. И в кутийката също има ето това зарядно. Има игличка за сим-картата, която няма да ни трябва. Така. Ето го. Телефонът уникално изглежда. Все още няма стъклен протектор. Сега ще му сложим с помощта на мама. Добре, хора, сложихме му протектора. Ето. Вижте. Сложихме му. Заряно пак няма в кутийката, но аз съм си приготвил и съм си взел заряно и кейсче. Заряното си остава заряно. Ето го. Хора. Сега ще си направя на регистрация и ще го отворим. Така. Дисплей 120 Hz, който е супер за игри. YouTube. Facebook. Се раздробя малко. Супер плавно е наистина. Да, хора, това беше днешното ревю. Надявам се да ви хареса. Ако така, аз бях Румен Димитров. От мен, довиждане.